Дай да ги разтрепосам. Точно така. Пак в Събамахи и Клан. Дог Петишон. Вижте всички хейт. Ама ви ще не помрете. Точно както го планирах, кучките ме подсинаха. Обстановката около мен спокойна и тиха ги накара да си чувстват сигурни. И се заблудиха, плановете им се провалиха, римите ми прикосиха страната. Разберете ме правилно, влязох сам в играта. И единственият начин да изляза за ваше знание е по мое желание да ми се надуваш, да ме критикуваш, да струваш. Единственото, което ми говори, това е, че рубуваш на омразата си. Аз дела си, само с моите хора е пълна портфела си играч. Тази ситуация май си духач. Аз съм шибана машина от сурито злат Събамахи. Палак за шибаните ви и джурли и всички шибани лачини курви. Мрете, мама ви дем. През 2001 направих своя група SPS. Запознах се с Док и той прояви интерес. Плащахме му и правехме парчета, докато един ден не каза: добре момчета, има предложение за вас. Значи не искам тити, но ще става по моя начин. Добре, казах аз и продължихме малко по-късно. С групата се разделихме и така започнах своя соло продукт. А Док рече: човече, заслужаваш своя трио. Аз съм жив свидетел на времето, когато на лицемерите и кучките в племето пред Събамахи и Клана си играеха театъра, но си хвърляха китите на вятъра. Ще ви кажа, никога няма да сте в отбора на човек, уважава само истински хора. Аз съм дух, щипа няколко хати си сляпи дух. От време на време до теб достига само слух за мен, но всъщност всичко е съвсем друго. Аз съм бой скреле, а ти плечуго, на което за мен живота и смъртта ти нямат стойност. И ако трябва хиляди пъти, ще ти убивам, ние киси за кръвта ти. Знаеш, винаги съм в ума ти. На теб